Здравейте на всички! Отново сме в прекрасният курорт Боровец. Сега заедно с Атанас Терзийски от Pro Team Самоков, помахай на камерата. С него двамата ще ви представим трасето Need for Speed, ето може да го видите тук, което започва ето от там. Слагаме каските, маските и потегляме по Need for Speed. Гледайте! И така, вече сме по колелата. Атанасе, ти си. Дай му газ! И така, тръгваме. Старта на същото място. Тук е един скок, както видяхте, много як. Наско го скочи много як, втора от геп. Хоп! Тук има доста брейк пъмпове! И праколяк. Навлизаме в горната част на трасето Need for Speed. Насочваме се към втория голям скок. Вижте как изглежда той през камерата на Наско. Тук за малко изпусна завоя. Мекичко е на места, както виждате. Загубих ума и дума. Намираме се тук в гората. Тук има един скок, който е интересен и може би ще бъде готов след няколко месеца. Може би за следващия сезон. Ето го и следващия скок. Аз минавам по чикън лайна. От тук засилваме се. Взехме завоя и продължаваме надолу. Въобще няма много промени по него, както виждате. Има хубави линии, трасето е много приятно за каране. Лекичко, спокойно може да се кара, може да се кара и на повече газ. Всеки както му е кеф, така трябва да кара, както и с всяко едно нещо. Тук взехме една друга линия малко по-страни. О, контри-монтри! Тук се опитах да мина малко по-вътрешно, нещо не ми се получи. И наближаваме пресичането на пътя. Ето влизаме в долната част на трасето. Тук има и готин скок, минаваме над корените. Отново брейк-бъмпове. Има доста брейк-бъмпове по това трасе. Съжаление, доста сухо и ми казаха, че за момента не е възможно да се ремонтират тези брейкбъмпове, но в момента, в който завали, ме увериха от байк парка, че трасетата ще бъдат възстановени максимално добре. И така, стигаме до разклона. Време да направим кратка пауза. А за тези от вас, които не знаят, тук трасетата се разклоняват на три. Ето там е трасето Рокки, тук е Хари Потър, а от тук продължаваме по Need for Speed. Тук отново съм без ума и дума. Тук има още една нова линия, която е тук отляво на мен. Влизаме в улея. Завъртаме лекичко, захванеме този скок, скачаме. Не знам защо от нас съм ли тук. Соли ми се, че имаше някаква дупка, можеше да го скочиме този скок. Тук също има доста брейк бъмпове, но имайки предвид скоростта, се взима доста приятно, скачаме леко, забиваме се във виража и продължаваме надолу. Влизаме в последната част от улея. Скачаме лекичко. Тук има един скок, който няма да го скачаме. Скочихме го малко, но нищо. И така, време за обратния скок. Ето го. Не е обратен, защото е такъв, а е просто обратен. Влизаме в финалната част на трасето Need for Speed. Тук трябва много се внимава с брейк бъмповете.
които са станали доста големи. И така, скокче, още едно скокче и преминаваме под дървената рампа и влизаме в най-крайната част на трасето Need for Speed. Ето го и него, тук може да седнете даже на седалката, ако искате, както аз направих току-що. Малко за почивка, още едно виражче и тук може да се мине направо, ето така. И така, ето го, края на трасето. Тук все още има кал. Тук по принцип след дъжд става доста кално, точно тази секция. И малко ендуро по равното, но нищо. Ние обичаме ендурото. Не. Хоп. И ето тук излизаме на пътя и трасето Need for Speed свършва. Точно тук. Ево, братле, много ти благодаря. Това беше трасето Need for Speed, втора част. А с вас ще видим следващия път. Чао! Чао!